Здравейте, приятели на Gameplay Console, аз съм Ванката и вие с втори епизод от нашия менеджер мод с Тотнам. И виждате, вече сме се насочили към първия кръг на Висшата лига, на който сме гости на Кристал Палас. И виждате нашия стартов състав. На вратата Хуго Лорис, пред него Дани Алвеш, Юнескабу, Вертоген, Уолкър, Сандро, Чадли, Ленън, Дембеле, Солдадо и нашата нова придобивка Марко Ройс, който бе взет за 56 милиона от Тотнам, от Борусия Дортмунд, извиняваме се. И да, нека да започваме. Ще играем с схема 4-2-4 и много в атака, защото просто не трябва да си го изпускаме шанса срещу Кристал Палас. Все пак първи кръг и трябва да се победи този кръг. И да, виждате колко съм зле тук с тези колчета. И да, започваме. Отбора на Кристал Палас мисля, че ще играе по-дефензивно, защото знаят просто шпорите как напъват напред и не дават никакви шансове. Само преса правят. Ето го на вратата Сперони за Кристал Палас, пред него Лард, Габион, Деланей, Пар, Кефе, Жидиняк, Кампана, Пунчеон, Шамак и Буасие. Какви сте имена, бе? И да, казахме го нашия състав, схема 4-2-4. И да започваме. Първият съдийски сигнал е даден и матчът започва. Кристал Палас срещу Тотнам. Виждате, още първото докосване на Кристал Палас бе отнето. И сега топката е в полза на Тотнам. Така си мислех, че ще играят дефензивно. Погледнете ги само как са затворили играчите на Кристал Палас. Тук е много лош пас. Не към Солдадо, към кой беше, не видях, извинявам се. И отнет топка от Солдадо. Пас към Аран Ленън. И тук може би засада. Да, засада. Или пък Дуспа. Това ли не? Не, засада е, дами и господа. Може и да Дуспа. Дуспа, да! Дуспа за Тотнам още в 9-та минута, дами и господа. Зад нея, зад топката е Солдадо, който е контузен и за това ще го смениме. Марко Ройс мисля да бие тази Дуспа. Да. Ето го Марко Ройс. Дали това ще бъде първият му гол за Тотнам? Да видим. Засилва се. И това е гол за Тотнам. 1-0. Марко Ройс скрива резултата чрез Дуспа. И да, нека смениме Солдадо. Не е контузен. Защо така ми показваш тук отдолу на имената, не знам. И да, Марко Ройс скрива резултата. 1-0 в полза на шпорите. И матчът продължава. 9-та минута. Отново повтарям, 1-0 в полза на Тотнам. Отново отнета топка, но този път не е много добре отнесъл. Сега удар. И тук има засада. Лорис няма да изритва напред така, защото просто не обичам така да ги ритам топките. Искаме такива пасове, красив футбол, разбирате ли, ма? Видим. Шут на Сандро! Много нескопосан удар. И топката е в полза на Тотнам отново. Чадли. Опита се да изведе Аран Ленън. Солдадо се опита да изведе Аран Ленън, но не успя това, което беше замислил. И тук отлично подаване към Чадли. Той намира Марко Ройс, който е в засада, да. Засада на Марко Ройс. Малко съм болен отново. И да.
Отново отнета топка в центъра, много грешки допускат футболистите на Кристал Палас в центъра и това много помага на шпорите при отнемането на отнемането. И виждате само каква преса, никакво пространство за Кристал Палас за отнемане или по-точно за изнасяне на топката. И сега Солдадо се опита да направи нещо, което е много трудно за отиграване. И тук засада, да. Не знам защо Солдадо и Марко Ройс, виждате, гледайте сега, ако дадат на повторението, погледнете как щеше да се спречкат просто. Не знам защо свири засада, Марко Ройс щеше да удари топката, според мене. Но засадата е факт. И да, продължаваме. Арън Ленън има страхотна бързина. Обръща се. Но той е страхотно затворен от пар. И да. Тук май контузия за футболист на Кристал Палас. Но той се изправи на крака. Ето в момента той е с топката и подава към Деланей. Според мен има леко преимущество в държането на топката за Кристал Палас, но това изобщо не притеснява шпорите, защото те водят в резултата. О, какво стана, бе? Как превключих на вратаря, бе? Със сейф го направих това. Не знам как става. Това за първи път го знам. Го гледам по-точно. И сега Кайл Уокър тръгва. И тук нещо си спречкаха с Марко Ройс. И това дава възможност за контратака на футболиста на Кристал Палас, но шпорите много бързо се върнаха. И бяха затворени Кристал Палас. И Солдадо намира по чудесен начин Марко Ройс, който тръгва. Дали ще може да стреля? Не. Но отново топката е в притежание на шпорите и Арън Ленън отново с много дълго повеждане на топката. И, дами и господа, краят на първото полувреме. 1-0 за Тотнъм с гол на Марко Ройс от Дуспа и започва второто полувреме. Не мисля да правя смяни, така става според мен си е супер. И да. Да видим какво ще стане сега във второто полувреме. Центриране към Солдадо. Удар на Чадли. И това може би ще е корнер. Да, корнер за Тотнъм. Чадли центрира. И тук изчистване на топката. Чудесно разиграват топката. И прави ми впечатление, че много дълго си повеждат топките футболистите на... Удар на Дембеле! Тук нямаше ли ръка? Но много гадно лаги. Солдадо стреля! Много удари гледаме през това второто полувреме. Още в началото имам предвид, че много удари правят футболистите на Тотнъм. Сигурно са започнали с ударите. И тук бе преодолян играч на Тотнъм. Какво има сега тук? Фал за Кристал Палас. Ай, стига де! Как ще е фал за Кристал Палас? Тук нямаше нищо. И сега... Дани Алвеш! Ето за това го купих. Видяхте ли за какъв спринт става въпрос? За това го купих. Да имаме бърз дясен бек. Видяхте ли? Абе стига бе, само с вратаря нещо правя. Бъркам се. И страхотно отнета топка на Вертоген. И това позволява Тотнъм да организират контратака, подаване към Сандро, който излиза сам срещу врата.
Извинявам се за прекъсването, но нищо интересно не сте изпуснали. Само една смяна в отбора на Кристал Палас. И между другото, това, което го видяхте сам срещу вратаря, нещо стана прекъсването, но не беше гол. Сандро изпусна по много великолепен начин, просто сам срещу вратаря. И да, може би ще направим първата смяна, първите две смяни, имам предвид. Да видим сега. Кой се е изморил? Чадли се е изморил и Солдадо. На мястото на Чадли ще влезне може би Паулиньо и Джермейн Дефол ще влезе на мястото на Солдадо. Никакви промени във формацията, просто сме супер с тях, с нея. И Арон Ленд отново в засада, може би. Тук Солдадо се е опитан да се изведе. Чудесно обръщане на... Кой беше това? Дембеле, може би, бе този футболист. Чудесно се обърна, но в последния момент централните защитници на Кристал Палас са изключително внимателни и просто спряха гол, според мен. Чист гол си беше това. И да, матчът може би ще завърши 0-0. 1-0. Тук трябва много да внимават футболистите на Тотнъм. Защото виждате какво става. Те организират, може би, последната атака в матча. И да, изчистване на... Кой беше това? Но отново в краката на Жединяк, който се опитва. И това е 1-1. Жединяк изравнява резултата. Какво стана? Това беше изключително глупава грешка на вратаря. И сега Джермейн Дефол ще тръгне така, да видим какво ще стане. Дали ще може да стигне топката? Не. Много лош гол, дами и господа. Много лошо. Просто изпуснаха играчите този Жединяк, който с великолепен завършващ удар нанесе поражение на Тотнъм. И да, това е краят на матча. 1-1 Тотнъм Кристал Палас. Какво направи тук Хуго Лорис? Не знам. И това е всичко от мене. До следващия път. И да, чао, следващия матч посрещаме Арсенал. Като домакини, мисля сме. Домакини, да. Чакай да видим. Да. И това е. Чао.